Здравейте! Започва линия Култура от Пловдив. Днешният 18 април е Международен ден на културното наследство. И тъй като това понятие има и своя профилиран, и своите по-широки смисли, вярвам, че във всяко наше издание, така или иначе, обръщаме внимание на културното наследство. Ето в конкрети какви ще бъдат днешните ни теми. Списанието «Славянски диалози», издание на филологическия факултет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски, става на 20 години. Пиесата «История» на Юра Зойфер, сатирична комедия за дезинформацията и покварата на властта. С проекта «Слънчево» на флейтиста Борислав Ясенов започва новият сезон на камерна сцена Пловдив. Две десетилетия посветеност на развитието на хуманитарните знания и културните контакти в славянския свят. Списанието «Славянски диалози», издание на филологическия факултет на Пловдивския университет. Паисий Хилендарски отбелязва своята 20 годишнина. При нас е професор Жоржета Чулакова. Здравейте. Здравейте. Един от основателите и главен редактор на изданието. Как започна всичко? Започна преди повече от 20 години, защото първият брой излезе през април 2004, но всъщност беше съответно съпроводено с един доста дълъг със сигурност замисълът е от немалко така, време. Да. Поне половин година най-малко работихме по този първи брой и в основата на тази идея да създадем списание на филологическия факултет с един такъв профил, славистичен профил, всъщност беше споделена от колегите от Руската катедра, доцент Юлиана Чакърова и професор Николай Нечев. Веднага се присъединиха колеги от другите катедри, българистичните катедри, така че всъщност се получи един много естествен израз на желанието ни да направим нещо стойностно за нашия факултет. И всъщност това, което винаги сме вярвали, че би трябвало да бъде основен алгоритъм както на междуличностните, така и на междукултурните отношения, диалогът. И в този смисъл списанието вече 20 години поддържа именно тази своя убеденост, че именно чрез междукултурния диалог може да се постигне единствено чрез него. Да се постигне това усещане за принадлежност към едно общо духовно пространство. По какви нишки се движи този междукултурен диалог? Предполагам, свързане с общуване с други университети в Европа, в света, в така които е. Се изучават славянски езици и литератури. Тук използвам случай да обърна внимание, че нашия факултет всъщност е уникален и с това, че предлага много богат спектър от чуждоязикови специалности. Така че ние имаме традицията да битуваме и да работим именно в едно такова мултикултурно пространство, най-вече в научните среди, така че за нас не е никакъв проблем да осъществяваме този контакт и то с най-добрите, с утвърдените имена, разбира се, в науката. Тук искам да обърна внимание, че всъщност това списание дава възможност наистина за една много динамична, диалогична форма на общуване с всички европейски университети и бих заявила с гордост, че свои текстове в нашето списание ни предлагат професори не само от Прага, Варшава, но също така от Харвард, от Принстън. И изобщо ние наистина се превърнахме в един много стойностен форум за обмен на идеи. И тези идеи се отнасят както в сферата на хуманитаристиката, език, езикознание, литературознание, културология, етнология, но също така ние имаме възможност да общуваме и с преводачите, да, както на българската литература в чужбина, така съответно да осъществяваме този междукултурен диалог и чрез художествения превод. Освен това имаме една много интересна рубрика, която винаги във всички положителни рецензии, които излизат за нашето списание, се изтъква. Рубриката «Преводачески рекурси», където предлагаме едни и същи текстове, преведени на различни славянски езици. Преди един-два броя излезе например Яворов, да. Така че в този смисъл ние осъществяваме този диалог във всички възможни пространства на хуманитаристиката и смятам, че сме доказали своите умения да го правим. Със сигурност, като говорим за 20 години устояване, срещате ли
примерите в другите славянски страни, как те разпространяват своите езици и култури и съответно как за това се действат образователните и културните структури? Това е един изключително съществен въпрос. Ние действително имаме пълната убеденост, че именно университетските среди са тези, чрез които може да се осъществи този междукултурен диалог, както в сферата на науката, така и в сферата на литературата. Искам тук да отбележа, че един много съществен момент в нашето общуване с другите европейски университети има за цел, разбира се, да популяризира и български език и литература, да осъществява контакт точно с тези, които правят от българската литература световна литература, или поне световно достъпна, световно известна. Така че в този смисъл ние направихме и последния ни тематичен брой е именно чужестранна българистика. Този брой е включен в програмата развитие и утвърждаване на българистиката в чужбина, програма, която е финансирана от Министерството на образованието и науката. Така че смятам, че с този брой, в който участват професори и от Чехия, и от Полша, и от Хърватия, и от Турция, и от Германия, и от Италия. Действително така е една много солидна заявка за това, че именно нашия филологически факултет осъществява този световен диалог на българистиката. А налагало ли ви се да преодолявате и някои предубеждения, особено в съвременен контекст, когато често се напомня как панславизма едва ли не винаги е бил противопоставен на европеизирането на България и региона? Едни такива, може би, клишета, които... Клишета, но и съществуваща тенденция, за съжаление, и много устойчиво съществуваща. Идеята е ние всъщност да зададем една алтернативна представа за възможностите, които предлага междукултурния диалог, именно като алтернатива, като контрапункт на цялото това политическо разноречие. И както ще цитирам и Карел Чапек, който още 37 година казва в едно есе, че всъщност Европа живее в едно хронично политическо напрежение. И за голямо съжаление, думите на Карел Чапек звучат и много актуално днес. Така че правим всичко възможно, за да игнорираме тази тенденция към политизация въобще на идеята за славянството. Да, имало е такива моменти, имало е такива периоди. Но всъщност днес, ето затова сме по-различни от това, което сме били някога. Защото това е най-същественото, да успяваме да игнорираме опитите за политизация още на идеята за славянството. Нека да мислим за славянството точно като за сърцето на Европа. Да мислим за славянството както и за нас самите, именно като принадлежни към европейското културно пространство, а не към някакви политически интереси, които компрометират. А това, че някои представители на славянството не държат да принадлежат към този европейски свят, вече си е техен проблем, както се казва. Това е отново политически на проблема. Благодаря много. Ние си спомнихме с вас, че сме се виждали точно преди 20 години, значи по повод първия брой. Надявам се, че не се виждаме сега по повод последния. Защото се жегувахте в друго интервю с това, което професор Куцаров е казвал, вие ще направите един-два броя и после. Защото много лесно може да се даде така израз на една еуфория, да се започне нещо. Важното е да се продължи и аз вярвам, че и колегите, които вече идват след нас, ще продължат тази идея, защото тя е добра. И тя дава своите плодове. Пожелаваме го от сърце. На добър час на списание Славянски диалози. Сега продължаваме с театър Ето какъв. Сатиричната комедия «Астория» от Юра Зойфер се поставя за първи път в България и ще гостува в 6 български града. Какво ще ти струва, за да бъдеш признат и богат? Един скитник, който просто мечтае да презимува на топло, ще се сблъска челно с властта и парите, за да разбере, че понякога една лъжа може да съгради цял един нов свят, в който обаче истината няма да струва нищо, а лъжите ще започнат да се търсят от всички.
Комедията «Астория» е като криво огледало, насочено към обществото ни, което ни показва колко лесно можем да се оплетем в собствените си лъжи и до какво води алчността. Една необичайна сатира, пълна с комични ситуации, в която приликата с настоящи лица и събития е напълно случайна. Все пак «Астория» звучи толкова актуална, че хуморът в текста на моменти истински нагарча. Да, хумор сътворява на още 30-те години на миналия век. Може и днес да нагарча. Това доказва тази постановка. Валерия Минева Лира, една млада авторка в много жанрове, и сценични, и литературни, дори и визуални, която следим внимателно. Сега тя поема на едно много амбициозно турне из България, и на север, и на юг, с поставената от нея пиеса «Астория», както видяхме, и сега ни гостува отново в предаването. Здравейте, радваме се да ви посрещнем. Здравейте, много се радвам отново да гостувам. И поводът е точно «Астория», понеже тя имаше наистина интересен и амбициозен, както споменахте, път. И се радвам, че една година по-късно от премиерата, тя пък поема на турне, понеже преди една година не беше премиерата в София, и сега турне. Там беше в студентския дом. Да, национален студентски дом. Тъй като е започнала от студентска идея, доколкото знам. Да, точно така. Това беше моята учебна работа за втори семестър от магистратурата ми по режисура в НАТВИС. И всъщност успяхме да запазим абсолютно целия актьорски екип, които тогава бяха студенти, сега вече са професионалисти. Всеки един от тях е по театър в страната и са много дейни млади хора. И Национален студентски дом подкрепи, както и Национален фонд култура, програма Дебюти. Да. Подкрепиха този проект и сега пък той ще се разпространи отново с тях на помощ. Те, наистина. Но друга програма, разбира се. Да, разбира се, друга програма. Защото е важно. Важно е младите хора да получават тази подкрепа. Няма какво да се лъжем. Трудно е за неизвестните артисти да бъдат забелязани. Вие неизвестни ли сте все още? Ами явно все още се водя неизвестна, да. Но те наистина са с огромно сърце, тези хора. Ние наистина имахме един процес, който не беше лесен. Имахме нощни репетиции, имахме какво ли не в тези няколко месеца, когато реализирахме проекта, и много благодаря на целия екип, защото бяха много отдадени. А как така ви градна този текст на Юра Зойфер, един автор с много трагична съдба и с... И очевидно интересно творчество, но все така непознато. Ами много случайно, просто бях в библиотеката на НАТВИС и търсех текст за втория семестър, имахме тази задача и какво ли не прочетох. И всъщност на бюрото беше оставена книгата, която е сборник с неговите пиеси. Те са 4, а за своите 27 години 4 пиеси, понеже той рано е починал в концлагер, да, по време на Втората световна война. И неговия сборник се казва «От рая до края на света», което беше много интересно заглавие. На всичкото отгоре имаше бележка «Не пипай». И аз бях... Какво му трябва на младия човек да му кажеш «Не пипай»? Да, и още викам «От рая до края на света» и «Не пипай». Викам «Не, ще го пипна аз това». И така всъщност се запознах с неговите 4 пиеси и още в първите страници се казах «Кога е писано това?» Защото беше толкова актуално, а пък същевременно автора не ми е познат, не е съвременен автор. И се оказа, че е писано в 1936 година, което е, нали така, в навечерието на тези така събития. Война, да. И... Която той може би предсказва по някакъв начин. Ами много е бил, някакси наистина всичките му сюжети са сякаш... пророкува в бъдещето. Много е интересен. Ето това усещане си е витало тогава във въздуха, да, но все така това не оспорва пророческите му данни. Какво ви впечатли в текста? Ами за това, че той наистина по много чаплинов начин, много ми прилича на великия диктатор като сюжет и като хумор. Просто много е остър, същевременно ситуациите са толкова необичайни, толкова неочаквани, сюжетите му не са битови. В него винаги има такъв много интересен елемент, както в «Астория», за създаването на тази фалшива държава, която всъщност до такава степен се разраства измамата, че всички почват да вярват в нея, почват да се дават пари, за да станат граждани на тази държава, да плащат данъци предварително, което е, нали, но толкова сатирично, толкова смиващо, толкова някакси забавно същевременно, че аз си казах, просто това трябва да... Зловещо. Да, наистина много, много ми хареса начинът, по който пише,
с така до някаква степен прилича и на Брехт, защото вътре има и песни, които ние сега изпълняват те на живо артистите. Те са актьорско майсторство за куклен театър и аз мога да кажа, че имам афинитет към куклените. Подходящи за Брехтов тип театър. Да, нали? Много, много подходящи. И те пеят на живо, танцуват. Като цяло се получи един много впечатляващ за мен спектакъл, защото беше за мен дебют, за тях също. И беше риск, нали, да хванем така един текст, който не се оказа така лесен. Колкото в началото, честно казано, така мислех, че с толкова силен текст няма как да не ни се получи, но пък се оказа, че той си има своите подводни камъни и така трудности. И много се радвам, че се случи наистина. И сега ще бъдем съвсем близо до Пловдив, в Карлово. Кога? На 30 април. В читалището Иван Вазов. И всъщност преди това спахме в Търговище. Да, нека изречем къде е турнето. Ние, да. Предаването ни се вижда, гледа в цялата страна. Да, значи, да. Търговище на 22-ри. 22-ри, така. Сега в понеделник сме в Търговище. А след това ще бъдем в... Щяхме да бъдем и в Шумен, но имаше някои така технически трудности и ще трябва да го отложим за момента. Но пък след това сме в Карлово на 30 април. А май месец сме в Сливен на 27 април. Април, щях да кажа май. Май, 27 май сме в Сливен, а преди това на 21 май сме в Казанлък, моят роден град. Аз съм родена в Казанлък. Не съм живяла там от години, много години, но пък все пак съм родена там. И ще се радвам и там да гостува Астория. И би трябвало и в Пловдив да гостуваме на есен, с песен, както се казва. Вие вече представихте тук спектакъл. Да. Веднъж бяхме тук, но искаме отново да гостуваме, понеже и за мен е скъп град, със сигурност. Все пак тук съм учила при Лео Капон и той не успя да го гледа първия път и специално за него ще дойдем втори път. И заради мен тогава, ако може да се добавя като така мотив. Благодаря ви сърдечно. Наистина пожелаваме успех и все така с дързост да подхождате към даденостите, дори и те да не са до край позволени, защото в изкуството, ако правиш само позволеното, като че ли... Да. Добре. Благодаря и аз за поканата. Благодаря. Валерия Минева е наш гост, а сега се отправяме към една интересна изложба, която бе открита скоро. Изложбата на Вихра Григорова, наречена Хляб наш насъщен в залата на Дружеството на пловдивските художници, тяхното ново пространство срещу Пловдивския университет. Хляб наш насъщен, сетихме се за всички за тая молитва, която произнасена особено по Великден, по Коледа, нали, като се разчупва хляба. Хляба е нещо, което съпровожда човека от раждането до смъртта му, както и виното. Те са двете магии на християнството, двата начина да се освети по някакъв начин едно събитие. Хляба и виното, както казахте, кръвта и тялото Христови. От друга страна, в фолклорната словесност хляба е много силно вграден. Въобще безкрайно много са символите, които можем да търсим. Да, и така стана това откритие на тези стари нощви, които и копанки, които са и с различно предназначение. Някои от тях са за опарата да се замеси, кваса. Другите са, те са манички. Има големи, в които се замесва цялото тесто общото. Тази уникалност на тия съдове предизвика всъщност да видя тази, мога ли да ги отърва от прахоляка, от всичко, което ни им е присъщо и да ги върна към живота по някакъв начин, по който аз мога. Камерна сцена Пловдив открива 14-то си издание точно след седмица. Това издание е посветено на съвременните тенденции, мултикултурните колаборации и провокации. При нас сега е Петър Салчев, идеолог и основател на вече класическата за Пловдив джазова поредица, която много повече разширява и посоките, и сцените, на които се случва. Здравейте! И добре професор вече. Борислав Ясенов, с когото ще бъде откриващата джаз сесия на фестивала. Здравейте! Здравейте. Дали обаче ще бъде чисто джаз сесия,
Това може да помислим по въпроса, но преди всичко, какво обединява наистина това издание на Камерна сцена Пловдив? По-скоро смятам, че в контекста на миналогодишното издание и не само, имаме лайтмотив, който следва така посоката на концертите от всяка година. Ако миналата година беше музиката на младата Европа, да, и имаше доста млади европейски артисти, които дойдоха, потърсиха ни, намериха ни и представиха своята музика, тази година имаме много известни, утвърдени български артисти зад граница. И веднага давам няколко имена, като Асен Дойкин, който ще представи новия си проект тук с Влади Карпаров, с отново мултикултурна, чувам тая дума много често така и в ефира. И да, има явно, и интеркултурно, което се може да отнася и за Пловдив, да, който да се четава много. Така че добре дошъл, е такъв, точно такъв подход. Точно така. С двама германци идват тук немци, за да представят новата музика на Асен. А Милен Киров пък от Лос-Анджелес пристига за един солов проект. Нашия пианист, известен много там. Константин Костов, много малко познато име. Изключителен пианист, който бе повече познат в Европа, като чили. Точно така. Да. Като преподавател, композитор и като много добър перформер. Константин Костов ще представи последния си проект, който е концерт за пиано и оркестър. Ето как излизаме от формата на камерното. Този път с подкрепата и в колаборация с Плевенска филхармония пристига тук. И не само той, но и новия концерт за маримба и оркестър, чуем на Христо Йоцов в същия формат, който ще бъде на Лятното кино. Този концерт. Той е пак от поредиците Камерна сцена Пловдив. Но пак казвам, в колаборация с Плевенска филхармония. Оставаме верни на идеята от миналата година за един заключителен камерна сцена джуниор концерт. Един млад, талантлив артист ще бъде представен отново на сцената на платформата. Имаме идеи за това, но очакваме и нови предложения. Не искам да изброявам всичко, нека оставим малко нещата отворени. Добре, ако все пак решите, че в следващ момент на разговора може да издадете и нещо, друго, тъй като говорите и в конкретика, и в догадки, и така. Точно, много интересна така драматургия създаваме. Каква ще е драматургията на вашия концерт, професор Ясенов? Вие и като инструменталист, и като, но особено като музикант, да, съчетавате стиловете и затова по някакъв начин поставих под въпрос, чисто джазова ли ще е сесията, с която ще откриете? Да. С вашия квартет. Да. Всъщност това са съвсем нови пиеси, които са точно в жанра джаз, но има така полъх от 80-те, 90-те години и един синтез мелодически между филмовата и джазовата музика, която ме инспирира така в последно време да напиша така нови композиции, които се надявам. Това ще има първото представяне на камерна сцена, за което благодаря на Петър Салчев. Надявам се след това да бъдат издадени в албум. Концептуален, разбира се, те са повлияни от една обща идея, която отразява една богата палитра от емоции. Тези настроения всъщност те са породени от така рутината натрупана в времето, обединяваща традиция и съвременност в флейтовото изкуство. Общо взето, стиловете, които използвам, те са предимно джазови, но в един такъв съвременен контекст. Това са фюжън, самба, босанова, салса, фънк, джаз, валс, повече стилове, които кореспондират с инструменталната музика във филмовото изкуство. Но все пак причупени през моя поглед и придадени като част от флейтовото изкуство в един съвременен такъв вариант. От друга страна се казва за вашата музика, че привнасяте по някакъв начин и класическото звучение на флейтата.
Да, това няма как да го избегна. Аз съм музикант, който концертира и в класическата музика, и в джазовата музика. Така че това е един, как да го кажа, джазо-ку елемент, който винаги ме провокира и по някакъв начин класическата музика, макар и малко, защото гледам да отличавам двата жанра, но все пак като стил, макар и малко присъства в джазовото ми свирене. Не само като инструмент, но и като мислене. Добре, господин Салчев, казахме, че освоявате и нови територии, и нови сцени. На кои сцени, да кажем, ще се случва това издание на Камерна сцена Пловдив? Нашите слушатели и зрители в случая, но и зрители на повечето от концертите знаят, че ние имаме така и други идеи и мисии, а именно да наистина да озвучаваме различни нехарактерни пространства от града в звука на камерното изкуство. И това беше успешно положено като начало още през 2022 в една от красивите къщи в Стария град, къща Иван Черноземски. Миналата година не успяхме да поставим концерти там поради... Не точно началото, виждаме сега кадри с... Сигурно, аз не виждам в момента, но... Владигерови, да. Да, но много високите температури не ни позволиха, изключително тежка за среда, за концертиране, най-вероятно и за феновете. Затова повечето концертите бяха в радиото. Ако тази година имаме така добро стечение на обстоятелствата около метеорологичните прогнози, август месец сме подготвили страхотни концерти за нашата публика там. И се надявам така с голяма охота да напълним двора на сцената в къща Иван Черноземски. Много красиво място още веднъж. Наистина, красиво място е. Вие споменахте, че и лятното кино ще бъде една от сцените на фестивала, но да кажем все пак, че откриващия концерт ще си бъде в студио 1 на Радио Пловдив. Едно класическо пространство. Две думи ще ви кажа просто за моя колега Борислав Ясенов. Няма нужда от представяне. Той, всички знаят, че той е завършил, има класическо академично образование в НМА в София и през годините се мултиплицира и в жанровата музика, изключително успешно, и в класическата, но аз чакам с търпение този момент, за който и ти така го провокира, да она е хубава еклектика между жанровата, джазовата и класическата музика, за която и той говори. И искам да пожелая успех с новия проект. Благодаря. Благодарим много. Аз днес си спомням за предишния интервюто с събеседниците ни. Преди доста време интервюрах Сен Дойкин, който беше тук с много известен джаз саксофонист, свирил с Майкъл Бубле. И тогава го уверих, че ти си по-добър от Майкъл Бубле. Той още не беше чувал твоето пеене. Така, би трябвало да можем да се сравняваме с големите по ценностите, които носим. И благодаря ти, но нямаме такива амбиции и цели. Просто... Ама ти наистина си по-добър. Благодаря много. На добър час ви пожелавам. И на добър час и на всички вас. Вие бяхте с Линия Култура. Приятна вечер.